Трансформирах тази стара автошкола в този модерен учебен център. Хора, мина 1 година, откакто открихме Heli Academy 2, а толкова много неща станаха. Станахме по-разпознаваеми в социалните мрежи във Варна, в България. Преподаваме на деца от над 25 населени места в България. Даже имаме ученици от чужбина, от Италия, Испания, Америка, Кипър. Просто наистина от сърце много ви благодарим. Имаме и огромна медийна подкрепа от БНТ, там имаме 2 интервюта и в БНР там имаме 5 интервюта. Интересът просто стана толкова голям, че когато казвам на хората, че нямаме свободни места, те ми се сърдят. Така че, моля ви, не ми се сърдете. За тази учебна година имаме още свободни места за математика, български и за новият ни курс по киберсигурност за деца, за който скоро ще кажа малко повече информация. За записвания, знаете, това е номерчето. И станахме представители на сам ProPearson. Ако някой се сеща, това са учебниците Longman, които ние сме учили като деца. Те имат учебници и по математика. Да си призная тази стъпка да открия втори учебен център, мислех, че ще бъде нещо лесно, не би трябвало да бъде толкова стресово. Минала съм го вече. За тези, които не знаят, ние имаме 2 локации във Варна, в офиса ни в Левски и офиса ни до Гранд Мол. За всички, които си мислят, че животът от Инстаграм на бизнес дама или още на бизнесмен е да станеш в 9 часа, да си направиш ритуала, който е 5 часа, след това да излезеш на кафе с приятели, 2-3 имейла, след това да имаш време за пани, да имаш време за храна, за приятели, за лично време за себе си. Това са пълни глупости. Просто аз бях подценила факта, че се изисква доста повече от моето внимание, енергия и ресурси, така че просто аз цяла година си работих от понеделник до неделя по 16 часа, така че за което не съжалявам, тъй като просто направихме едно прекрасно нещо. Не само аз и моя екип, за което също съм благодарна на екипа, който повярва в мен и още е с мен и се развиваме, съответно си го разширяваме. Целта на Heli Academy е да мотивираме младите слънчеви бомбончета просто да искат да учат с любов към знанието и най-вече без стрес. Ние тук учим чрез игрови методи и сме да твърдим, че имаме прекрасни, отлични резултати на всички деца. Най-важното е, че те просто вече учат с увереност и си пишат домашните и идват с желание на урок. Просто тотално различна среда ние им предлагаме. Така че по случай 1 годинка от отварянето на втората ни локация до Гранд Мол имаме промоционални цени за пакетите ни по български и математика, така че за записвания знаете, това е номерчето и първият урок е пробен безплатен. Първият част не е тест, не е изпитване, идеята е да видите ние как учим тук, чрез игрови методи, да видим вашето ниво и съответно да направим програмата, която е подходяща за вас. Слънчеви бомбончета, благодарим ви за подкрепата и за доверието. Благодаря на всички, които са замесени за Heli Academy 1 и Heli Academy 2. Аз съм Хели, очакват ви супер много нови неща от октомври месец, така че пожелавам прекрасен меден ден и до следващото видео!